Значи аз съм потресен. Отскоро започна да забелязвам, че в повечето протеини слагат отрови. Ето, например, ето един обикновен протеин. Тук има 3 вида подсладители изкуствени. Сукралоза, ацефалам, аспартам, които ви разрушават черевната микробиома. В един протеин, който трябва да ти е полезен, да те изгради, той ти вреди на здравето. Дори аз не мога да разбера, след като иш на фитнес, на тебе трябва захар, след това да си напълниш мускула, не ти трябват подсладители. Ето тук е една друга марка. Да сканираме. Ето пак, сукралоза. И ако някой професор сега ще дойде в коментарите и ще каже, не, тези неща не са вредни, те трябват супер огромни дози, за да покажат лоши ефекти. Това не е вярно, не слушайте глупостите, които се говорят в интернета от хора, които въобще никаква представа си нямат. Прочетете изследванията върху човешки изследвания, върху човек. Има няколко изследвания, които доказват, че дори най-малките дози влияят на черевната микробиома. Значи, трябва да се научите първо как да търсите в интернет, за да може дори да ги прочетете тези неща и след това да коментирате. Ето сега ще ви покажа дори един прост креатин, човек не може да се купи вече. Един обикновен креатин не може да се вземе без да слагат в него глупости и отрови. И аз не мога да разбера, че креатина ти вземеш 5 грама или 10 грама, защо трябва да слагат ето сукралоза и ацефалам в него? В един обикновен креатин, който дозата дори ти няма да я усетиш, докато приемеш. Направо съм потресен, аз нямам думи какво да кажа за тези неща.